Това е Оптима, на първа инвестиционна банка. Оптима, въпрос на сметка. Къде е бате, мамо? Кажи баба. Баба. Къде е баба? Къде е баба? Баба е при Леля. И е при Кака. Дай снимка. Как? Цункай как? А Леля къде е Леля? Цункай как? При колата е Леля, да. Я посочи Леля къде е. Къде е Леля, мамо, и колата? Къде е Леля? Къде е Леля? Къде е Леля? Къде е Леля? Са е до игра, до подреждане. Къде е Леля? Кака ти се сърди, да знаеш. Ще цункаш и как? Не? Не. Дай на нея само да Къде ще води, тате? Да. Тате, къде ще води? Къде искаш да ходиш, мамо ти? На колата. Айде, обади се на баба, обади се на баба. Обади се, мамо, на баба. На баба се обади, айде. На баба. Кажи, ало, бабо. Айде. Айде. Кажи, ало, бабо. Обади се на баба да дойде. Ела, ела. Викни баба, айде. Кажи, бабо. Викни баба да дойде. Къде е баба, бе, сине? Бабу. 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 Къде е баба, сине? Стефани. Обади се на баба, айде, кажи, ела, ела, бабо. По-спокойно с моите копчета. По-спокойно. Тати, да. Ето ти този. Този го няма, взе го кучето. Почна ми филма, чома. Чети, де. Дай целувка на бата. Дай целувка на бата. Добре, дай телефона, дай. Дай. Обади се на баба, хайде, обади се. Обади се, мамо, на баба. Кажи, ало, бабо, ела, ела. Кажи, бе, мамо. На ухото си го служи. Това е на тате, да, сега ти се обади на баба. Къде е баба, мамо? Стефи? Къде е баба? Кажи, ела, бабо. Къде е баба, бе, сине? Чакай да се обада аз на баба. Ало? Ей, сега ще ти дам, айде. Кажи, ало, бабо. Айде да обади се, гледай се, като шлипа нарочно. Дай на нея да подрежда. Къде е баба, сине? А кумчо Вълчо, къде се крие, мамо? Къде се скрил кумчо Вълчо, Стефи? Не може, не може. Виж кумчо Вълчо, къде се скрил, мамо? Стефи? Къде се скрил кумчо Вълчо, мамо? В гората. Да го викна ли? Обади се на бата, айде, на бата се обади.
къде е кака? Дай целувка на кака. Дай целувка, мамо. Кака? Голяма ще пораснеш като кака. А на колко годинки е Стефи, мамо? Браво, мамо! На колко годинки си, тате? На колко годинки е Стефи, мамо? На колко годинки? Баба да питаме. Добре. Стефи, как прави мамо патенцето? А как прави котото, тате? Котото как прави? Мау, как прави котото? Кажи, прави мамо, котото? как прави котенцето? Не. Не. Аз сега ще го викна котето. Чакай да ти дам котето. Бързо. Мама да даде ли котето? Ето, мамо, котето. Мау. Цункай го, мамо, котето. Дай го на тате котето. Да, имаше работи да подрежи. Да. Стефи, виж котето, мамо, къде е? Води да ходи и спира.